Здравейте, уважаеми зрители! И като ви казвам, уважаеми аз и целият екип на Code Health, наистина ви уважаваме. Защото не ви пускаме реклами за диария, не правим предавания, от които да ви заболи глава и после нагло да ви рекламираме хапче, от което да ви мине. Знаете кой съм, но дали вие знаете кои сте, само вие си знаете. Няма AutoCue, това, което ви казвам, идва на момента. Така че имам нещо, което трябва да продължа, защото миналият монолог беше изброено, бяха изброени, не приема и нищо лично. Помните ли? Най-древната книга по психология, тази на древните толтеки. Ако искаш да бъдеш щастлив, не приема и нищо лично. Не гадай, а питай, чистота на мислите и прави най-доброто, на което си способен. Много бързо, всяко едно, ще продължим да ги разглеждаме, защото това не е просто някакъв бестселър, някакво книжле на български и световен пазар. Това е най-древната психология от времето на, може би, от сътворението. Тези на Юта Кан са го издявали на камъни и всеки преминаващ е имал избора да сключи тези споразумения, за да бъде щастлив. Не приемай нищо лично. Вярвайте ми или не ми вярвайте, аз все още продължавам. И не съм толкова добър в изпълнението на това споразумение. Сключил съм и четирите споразумения. Много съм добър в не гадай, а питай. Всички ние се филмираме за това, че някой ни е погледнал накриво. Не бързай, колежката може просто да е в цикъл. Или колегата просто отдавна да не е имал пол в живот. Можем да продължим до безкрай с примерите, но попитайте право в очите, доколкото е възможно. Близки, далечни. Има ли нещо? Веднъж, два пъти, три пъти. Просто не гадайте. Светът не се върти около вас. Не е новина и никой не ви е длъжен. Никой не ви е длъжен. И никой не ви е длъжен. В момента, в който попитат, веднъж, два пъти, три пъти, съвестта ви ще бъде чиста. Не го казвам аз, казват го древните. Трето, те всичките са първи, но трябва да ги градираме. Чистота на мислите. Тук не говорим само да не... Абе, чувствам се като някакъв телевизионен тълковател на Библията. Но това е нещо, което направи мен щастлив. Направи много хора щастливи около мен. Ако сключим тези споразумения, те променят живот. Те ни вкарат за съвсем други причинно-следствени връзки. Чистота на мислите е не просто да си кажеш, абе, няма да го мисля, защото го мислиме. Няма да мисля за сметките. За какво мислиш? За сметките. Ох, страх ме от болест, ях, ами мисли за здраве. Ето това е чистота на мислите. Не искам да се разболявам грешно или искам да съм здрав. Но само на приказки нещата не стават и никога не са ставали. Ваше избор дали ще използвате психичните паразити като цяло, реално, честно казано, между другото ми е най-любим. Между другото. Ще имаме отделни теми за тези психични паразити, но това е нещо, което ми е най-на сърце. Давам ви едно предизвикателство. Можете ли да издържите или вижте колко мога да издържите без да казвате паразитите, честно казано. Ти до сега лъгал ли си? Реално, що в нереалност ли живеем? Между другото, между кое друго? И най-любимото ми, по принцип. По кой принцип? На термодинамиката ли? На втория принцип? За ентропията ли? Кой принцип? Това са неща, които не се замислим. Всички сме заразени. Съвсем не съм идеален пример. По-скоро се старая да бъда по-добра версия на себе си и ви го давам на вас. Четвърто споразумение, за щастие, не, то трябваше да е тук четвъртото споразумение, е прави най-доброто, на което си способен. Или вече го казахме, бъди все по-добра версия на този, който. Ще се разгърна в друг монолог. Тук е време да представя един мой приятел. Няма как да не ви е направил впечатление, че хората, които идват на гости, си говорим на ти и сме с отворени сърца към един и друг. Да, това са мои приятели, но в това студио ще идват и хора, които аз нямам врагове. Или поне се надявам. Опонентия е добра дума. Така че в първите издания ще виждате много ясно мои приятели. Хора, с които наистина ми е приятно и полезно да бъда. Това е моят приятел, моят треньор. Мой идол, може да се каже. Бате Жоро Културиста или Георги Георгиев. Здравей, батко Жоре. Няма как, батко, да не ти кажа, батко, защото ти си любимия ми, батко. За мен е нескрито удоволствие и така, наслада да гостувам в предаването ти. След този монолог се чувствам така хармонизиран и така... Не, от гривната. Много вероятно е да има някакъв. Люси, благодаря ти. Но се чувствам много добре и някак си много уютно в студиото ти, така че съм готов да бъда във всички смисли на думата гост
твой гост. Така че... Идеята въобще на самата телевизия Код Здраве, казано на кирилица или Код Хелт, е да бъде максимално полезен. Ти си с богат опит, първо телевизионни участия и си бил винаги полезен и не се съмнявам, че ще бъдем максимално полезни сега на зрителите. Нека да уточниме този вътрешно ведомствен. Ние сме приятели от години. Да. Ти си човека, който не спираш да ме съветваш. За мен е привилегия да имам такива приятели, така че с моите съвети са стремеж да бъдат стерилни, да бъдат чисти и да бъдат приятели. Ще си говорим за штанги, културизъм, зала, силачи, добавки, забранено, отбранено. Гравитацията във всичките аспекти. Така, първо да кажем, че ти си истинска легенда и тук няма никакви приятелски прехвърляния на топката по... ти си легенда, ти си шампион по културизъм, ти си треньор на шампиони и съдия. Нещо, което на мен ще ми бъде много любопитно, надявам се и на зрителите. Всичко това е вярно за тебе. Знаеш ли, малко се размива представата ми за легенди по отношение на това, че когато някой има знания, които щедро иска да даде на някой, за да бъде полезен, да някакси да оформи пътя на човек, който се занимава, който има желание и страст да се занимава с този спорт, и след това виждаш как след някакъв период от време липсата на уважение, на респект, на новото поколение, на това, че в крайна сметка не е миналото, в което треньора беше треньор, и не е миналото, в което знанията имаха стойност. Вече всеки интерпретира... Точно, всеки разбирач, много знае. Всичко чуто, видяно, вече има достатъчно източници за това да се информираме и да се образуваме. Онлайн, индивидуално и по всички варианти. Но на... безспорен факт, Жоре, че е пълно с информационен буклук. По всяка една така, тема, но конкретно така, темата, така, свързана с фитнес, бодибилдинг, е пълно с много заблуди. Ние ще имаме време да разбием някои неща. Точно така. Моя стремеж ще бъде към това да отговоря коректно на въпросите ти, да бъда образен в представяне на някаква информация, така да кореспондира от наука и практика до резултати. Да започваме. Да. Първо, казвам го като човек-свидетел, ти имаше доскоро магазин, сега си изцяло онлайн, мобилен, основно си треньор и съдия. Да, аз съм съдия по културизъм. Така, аз съм член на управителния съвет на Федерацията по културизъм. Съдия съм, съдействам от повече от 20 години в този спорт. Като очакванията ми и претенциите ми към това да бъда коректен съдия, мисля, че до някъде са изпълнени съдържания. С две думи, опитвам се да коригирам, опитвам се да трасирам правилния път на това, както да еволюират състезателите в стремежа да хипертрофират, да се развиват и дух и тяло, така и в нашата федерация някак си да си избистрят критериите и усилията, които полагат съдиите, в крайна сметка да бъдат видяни и разпознати. Ще се върнем от това, Жорка. Аз искам да започнем. Има неща, които са любопитни и не съм те питал във връзка с съдийството, но това нека да е към края. Сега искам да започнем с нещо много полезно. Безспорен факт ли е, че бума на фитнес залите, изпълнени до крайен предел, никой не се е случвал до сега у нас и по света? Случват се етапи в прехода и на това човек, спортувайки, да се чувства удобно и комфортно в кожата си. В крайна сметка социалното поведение на човек е контролирано от това как изглежда и с какво самочувствие може да изпълни. Можем да го кажем като мотивация на първо място да изглеждаме добре. На ръба с суетата, но човек трябва да се чувства добре, да изглежда здрав. Говорим и за мъже, и за жени. Това е основно. Това е идеята, която би трябвало да бъде двигателя в тези неща. За съжаление, обаче човек е суетен и на еволюцията си, той така излиза дори от желанието да изглежда само добре. Ще спра до тук. Мрачният ми поток от мисли малко ще се сблъска с... искам да кажа, че въпрос на семантика е това, как човек ще тълкува поведението си и тренировките си, но в крайна сметка древният канон здрав дух в здраво тяло е вечна истина. Е вечна истина. Така, Жоре, ти прекарваш
всеки ден в залата, тренирайки шампиони и хора, които искат да подобрят здравето, тонуса и начина, по който изглеждат. Така. Случвало ли ти се, защото на мен ми се е случвало, да. Нали, от 4 години се завърнах в залата, спазвам всичките ти съвети и резултатите са много добри, според мен. Хора, на които се опитвам да предпазя от травми, неправилно изпълнение, те ми казват, ти къв си, бе, треньор ли си ни? Да. Едно пренебрежение, аз си знам всичко. На тебе като легенда, не е нескромно, ти си легенда, случвало ти се да дадеш съвет и те пренебрежително да го отхвърват? Имаше моменти, в които се опитвах и то стремеше си да запазя на някой здравето или по-скоро да покажа, да скъса пътя на заблудата, да го превърна в нещо, което като съвет подаден отстрани, съм се надявал, нали, да бъда полезен. Но често съм си казвал, той в Библията го пише, не давай непоискано мнение. Да. Тези хора, за съжаление, които ти каза сам, че залите са пълни и се препълват и изобщо съществува един живот в залите, вече различен от това време, в което спорта беше станал. Да, точно така. Тези хора, които голяма част от тези хора, които те първа ще скъсат няколко чифта ръкавици, те първа ще... Абе, и сухожилия, нерви, връзки. Така. Те първа трябва да, наистина да озреят под слънцето на тези... Ще ми позволиш ли да обобща, че до тук всичко това, което казахме, е извод номер едно генерален. Уважаеми зрители, аз ви казах и в първите преми, правете си какво си знаете. Ако това ви е полезно, приложете го във вашата реалност. Доверявайте се на специалисти, колкото и сте изгледали, колкото клипчета на родни световни гурата, доверете се на легенди като Георги Георгиев. Имаме легенди. Във всяка една зала си има хора доказани. Не само културисти, хора, които наистина разбират от спорт. Платете си, ако трябва. А то трябва. Но се съветвайте с хора, защото заниманието с тежести е нещо много сериозно. Аз искам да така... Хареса ли ти генералния извод? Генералния извод е наистина... Да се съветваме само с професионалисти. Да, това би трябвало да бъде канонизиран съвет, който някакси като закон да бъде в залите, защото тук ще отвори една скоба човек, колкото и неправилно да тренира, преодолявайки гравитацията, респективно на движението, което той ще върши, преодолявайки гравитацията, мускулатурата му ще реагира. Няма как да не се получи тази хипертрофия, така желана от всички. По-скоро усилията, които трябва да... и търпението да бъде така приложено в тези занимания, ние всички да тръгнем по правилния път, изпълнявайки правилно упражненията, придържайки се към онези правила, в които риска от травми е малък. Травмата може да не настъпи сега, ние може да я проектираме така, че след 5 години да се окаже, че неправилното изпълнение... Това е наистина невидима заплаха. Тогава, когато не сме поискали съвет и мнение на някой, който да ни покаже правилния път, може да се окаже, че след 5 години ние сме направили така, че нашия опорно двигателен апарат е в драма, в страдание физическо и това може... Но конкретно на въпроса, дава ли си съвет на някой той да го отхвърли? Да, да. Случай, как реагираш? Аз съм доста голям егоман и... Ще ти кажа. Бидва го залюскам с лоста. В една зала, на която машината е Hammer Strength, със свободни тежести, да. Отивам и казвам, просто седейки настрани, наблюдавайки какво се случва. Момчето влиза в залата, без да загрее, без нищо, за да докаже, че егото му е достатъчно голямо, съизмерно на това, което той ще дига на машината. Да не разказваш нещо за мен. Не. Това е нещо, което е... Човек влиза в залата, върши нещо, привършва се с нещото и излиза от залата. Така че много хора може да се припознаят в това, но се случва следното. Без да загрее и без нищо, аз си казвам, виж, когато си запалиш автомобил в зимно време, идеята е не да убиеш някакво време, не да закъснееш традиционно 5 минути за срещата, за да докажеш по протокол, че мъж когато. Идеята е да загрее двигателя, да се случат разни неща, а ти от първия момент влизаш в някакви тежести, които много вероятно е да ти донесат. Генерален втори извод. Другото, което генерален, се случи... Генерален, само така, да го обобща, Жорка. Да? Загрявайте. Аз съм далеч от идеален пример. Загрявайте. Една контузия може да ви изкара месеци извън залата. Когато... Ще спаднат мускулите, няма се тагвате от фитнеса. Загрявайте. Може ли да направим втори генерален? Правилно и не се силете.
Така, аз леко бих ушлифовал този генерален съвет с това, че голяма част от хората, които ходят в залите, са далече от този пример, който даваме ние на хората, които се тагват от залите. По-скоро много правилен генерален съвет. А ние, когато всички се съобразяваме с тези стожери в история, създадена и изкована в битки, всички ние ще облегчиме веднъж усилията, ще ускорим резултатите, ще се предпазим от травми. Казвам нещо, на което съм бил свидетел. Прекарали сме часове, в които ти си ме съветвал, събирал си ми знанията. Виждал съм момчета надъхани, те, защото винаги са надъхани. Как ти си ги отказвал да пробват този или онзи, разбира се, забранен? И винаги си ги питал. Винаги като кам това поне 5 пъти съм го виждал. Пичове, вие състезатели ли сте? Нали, почваш така бащински да. Сега, когато си състезател, дори великият Арнолд Шварценегер, говоря великият като спортист, сега съвсем съм далеч от това да му бъда фен, по други причини, друга тема. Да. Това си е негов избор на човека. Но конкретно великият Арнолд Шварценегер в книгата си, която описва своите тайни за културизма, казва да, аз съм честен и си признал, взимал съм забранени. Да. Стероиди и така нататък. Да ги наречем, как да ги наречем с една дума? Забранени субстанции? Те са забранени субстанции заради това, че някога, когато се положи основите на фейерплея, всичките препарати, които биха помогнали някой да изрази повече сила, издръжливост или каквото и да е в негова полза, е влизало в такъв списък на стимуланти, които след време забранени в олимпийските правила, те стават забранени в... Но ето един велик Арнолд Шварценегер си признава. Чел съм от най-известните списания, гледал съм интервюта, никой от съвременните до 90, откакто ги следа нещата, всеки казва, аз не зоба, аз не взимам забранено. Защо това е така? Темата е много третирана и леко пространствена в това отношение. Едни хора смятат, че когато кажат, че не взимат, изглеждат по някакъв характерен начин, то това би било много усилия, добра генетика и добре свършена работа. Други хора, които в тези неща забранени до известна степен са създадени от медицината за това да възстановяват бързо, те се използват в медицината при посттравматични състояния, при мускулна дистрофия, при състояния, в които трябва да укрепне както меката тъкан, така и костната, т.е. да се създаде едни условия за по-бързо възстановяване. Нещо, което в спорта след време, така по-практичните тогава и не знам, хиприлогато ми да използвам, за да не... Да не... Директно, Жоро, аз съм свидетел, че ти съперничиш на кой да е доктор, биохимик, ти имаш и такова образование. Ти си човек, който има огромни познания по биохимия, по въобще цялата психомоторика, ако ще стигнеш до физиология, анатомия. Пичовете надъхани, какво ти отговарят? Ти, бата Жоро, ако не искаш, ние ще идеме при други. Ти пак башински, чакайте сега, дай да ви, защото е много важно как ще се изчистиш от тези медикаменти. Точно така. Аз съм отказвал и основния спор съм водил с хора, които още не са завършили ендокринното си развитие. Това говорим са хора, за които... хронични мастурбатори на 17-18, до 23 продължава пубертета. Да. А теорията за това, че завършване на развитието на меко тъканите и костната система е до 31, така че ако до 23 завършва... Значи до 31? До 31 е завършване... Пичове, слушате ли? След 31 се твърди, че се вкусява епифизата на костите и спира растежа. Какво се случи, бате Жоро? Сега тази телевизионна пандемия, която си е реална с грипни вируси, хората в залата, в моята зала, в която ходя в центъра, момченца за 17-18, направени, назобени, страшни, затвориха зали, затвориха всичко. Да. Само задниците им останаха. А тия пичове си блъскат наравно с ветерани и пенсионери като мене. Само допенцата им останаха. Всичко друго стопено като ланския сняг. Лени, обяснимо е, човешкото тяло е създадено и устроено да работи със собственото си тегло. В еволюцията си някога, когато хората са живеели в стадни общности, те са излизали и са подобрявали атлетиката си и издръжливостта си с оглед на това да се здобият с храна по-лесно. Или ще бъдеш храна. Или ще бъдеш храна, или ще бъдеш нахранен. Да. Във времето това е заложено в тази еволюция и когато ние тренираме и използваме гравитацията срещу това да развиваме мускулатурата си,
пропорционално на тежестите расте мускулатурата ни. Но когато спреме по някаква причина, дали е COVID, дали е... Но е доста смешно, съгласи се. Или... Така, в рамките на 2 до 3 месеца тези хора са неузнаваеми. Ами, тук можем да ровим в причините за това. Няма някой... бицепс, че няма тук гърда. При някои хора малкото време в залата, т.е. малката практика в залата, при други хора ползване на стимуланти, които лесно в състояние на тренираност те реагират, катализират процеси, които след като обаче се случат тези неща, ограничаването на организма ни не му трябват мускули, ако ние не го експлоатираме така, че да стимулираме. Казвам, тук е място да направим генерален извод 3. Ако не сте състезатели, не си скарвате с това парите, какъв е смисълът да взимате субстанции, било то на ръба с закона или тотално забранени, ако те са за сметка на външния ви вид? Най-често масово хора, които никога не са влизали в зала, обаче много са отворени. Щом някой е с мускули, то го ударя оттам в половата система. Нали? Това е малката беда, това е малкият дял. Да, но генералният извод е повече от ясен. Ако не ви е толкова важно и сте на възраст под 31 години, яйца, месо, риба, ако сте вегани, какво си искате. Жорка, сетих се нещо, като каза за древните времена. Виждаме тези красиви, стройни яки от древен Рим, Елада, статуи на войни, на царе. Тази мускулатура реална ли е или идеализирана от... И какво е твоето мнение? Както в закона на всички правила, така и в тези правила има изключение. Истината е, че това са времената на Леонардо да Винчи. Това са... аз връщам и Рим. Да, ти прехвърляш средновековия, да. Рим, първо, атлетиката, която се създавали тогавашните хора, това са хубавата атлетика на бестоносците, на тези, които се е налагало да пробягват... Че е напушил на смях, като каза Леонардо. Да. Сетих, че не го е направил много горд Давид. Нали, мъжкото достоинство не му е, но пък може би е било студено. Всичко е въпрос на прочит. Тогава е много вероятно да е било студено. Но той има едно съвършено тяло, като един Стив Ривс. Правилно ли го казвам? Да, красотата и съвършенството в телосложението ни идва от това, от добрите пропорции, от добрата симетрия. Много често дори в професионалния бодибилдинг големи канари, големи мъже, като Маркус Рул, един немски състезател, изключително хипертрофирал, изключително голям и силен, той не намери место сред първите, защото обемите му бяха излезли от рамките, от естетичната рамка. Той прилича, надявам се... Както в моята младост, Пол Дилет. Точно така. Надявам се, нито Пол Дилет, нито любимата Жорка, му жена. Виждаш, че времето ни е така изтече и те прекъсвам грубо, извинявай. Да. Искам да обещаш и на зрителите, че ще направим поне няколко участия. И тук е момента да ги приканим да имат конкретни въпроси директно към Георги Георгиев. И на които сядаме, бам-бам, без да скачаме при Леонардо и така, конкретни въпроси, които ще зададеме. Съгласяваш ли се да дойдеш отново на гости? Аз ще имам енергията и ще имам удоволствието, докато на теб ти необходим моя разум, моя опит и моето мнение, да ти гостувам и да решаваме всякакви заплетени случки, в които аз лично бих участвал и с опита си. И с... Благодаря ти, брат. Остава ни по-малко от минутка, може би половин, да направим още един генерален извод, макар че аз не съм добър пример за това нещо, да не се силим в залата. Доколкото можем да питаме професионалисти, правилно ли правя, ако щеш за пръстци, ако щеш за коя да е мускулна група, защото всяко упражнение има специфика и, както каза ти, се натрупва нещо, което може да е фатално след време. Понеже минахме и през римската епоха, нека кажа така, Рим не е построен за 7 дни и ние трябва да сме търпеливи, ние трябва да сме въоръжени с вяра, с усещане, с увереност, с търпение и едва тогава да не бързаме с някакви сантиметри да мерим обиколки и резултати, защото тогава ще забавим времето, то ще спре. Идеята е да сме търпеливи и да следваме цялата наука, вплетена в това в нашите усилия и ние да се наслаждаваме на тези бавни процеси, които, колкото пропорционално на скоростта, те са толкова трайни. Тоест, колкото по-бавно се случват нещата, толкова по-трайни и една дълга проекция за това как ще изглеждаме, а пък ако успееме и тялото и духът да ги хармонизираме, защото не само тялото трябва да хипертрофира и духът трябва да израства нагоре, ние ще постигнем едни
личностни успехи, една личностна хармония и тогава ще бъдем желани от приятелите си и от приятелите на приятелите. Тоест, ние бихме били една добра ти компания. Ти си готов телевизионер, ти си, уважаеми продуценти, това е един завършен продукт. Жорка, благодаря ти. За мен вече удоволствие и привилегия. Следващия път ще поговорим за храната, която е много важна. Благодаря ти още веднъж. А на вас, възможно всичко най-хубаво, ако сте го заслужили.